Магията е от и е съвсем различно измерение, което в квантовия свят трудно може да мине затворение. Енергията е от нея далече, а понятието маса едва ли с нещо се привлече. И времето едва ли може да се каже, че там потече, но магията може да се заеме и управлението над много неща може да поеме. Притежава структура надсистемна, която може за всичко да е потребна, ала при оскъдност може и да стане вредна. Градежа и е винаги красив, защото информационен е масив. Далеч от ограничителното бреме на понятието време, пренебрегвайки да отлага, всичко осъществява се, както го разбираме веднага. Вярно, че сложно е заключение да влача, че задача от решение е съмнително да се каже, че отделя и посоката да определя е нужна особена структурна повеля, защото и веднага е времева константа, която земята като разбита панта. Магията с времето борави сложно, е изкуство да се справи квантово приложно. Веднага време на значението едва ли свива, а изцяло желаните вероятности облива, защото всеки един момент във времеви сегмент за тебе е бил или ще веднага, и магията на това залага. Тоест е загадка как да случиш онова, което искаш да получиш. Може на факта да сложиш забележка, дори да го наречеш и грешка, облечена в изчислителна дрежка. Но за магията желаното от теб е там и само трябва да си го грабнеш сам, което с оскъдни знания може да те вкара в много кръгово-верижни занимания. Затова толкова важно е ядрото, защото той на магията седлото. Ако погледнем мило, квантите са за рисуване и писане мастило, ала стихията на магията изискванията вдига като книга, където квантите от кварките се пишат и от свободата на творчеството дишат. Иначе си стоят в мастилница без гласни и да сътворят нещо едва ли са опасни, а ако им попадне книга вече с текст, встрани от особен претекст, само написаното отгоре те повтарят и така шаблоните затварят. Вярно е, че има изключения и между редията приключения, но те освен че между чужди стъпки ходят, но и водят до масаница безобразна, откъм логика далечна и за съвсем различни системи своеобразна. Това е, защото магията е вече сътворена и в квантовия свят употребена. Така на магиосника му е необходима сила обозрима, за квантовия свят поддръжка от постоянна магическа издръжка и логиката, за да пропусне да тъжи. Огледалото съвсем важи и за магическия свят поддръжка е нужна ескалираща квантова издръжка. Ядрото е много повече от вдъхновение и проход към магическото измерение.